Thank you.
традиция в квартал Поляните Петрич. Аплодисменти за това прекрасно русалинско хоро, представено от тях. Многобройна, атрактивна, сванска група от квартал Поляните Петрич. А така, нека плъде на чаровете, убие всичко лошо. Да сме живи, здрави, да заглушим гласа на завистта, на лошотията, да се усмихнем, да отпием и наистина се насладим на този истински празник на фолклора и традициите. Изключителни, благодарим ви, приятели, благодарим ви за това, че продължавате да бъдете част от тази българска традиция. Много, много интересни костюми. Кукерската група от квартал Поляните Петрич.